80% от всички происшествия стават поради една причина – липса на внимание. Системата за безопасност Opel Eye обръща внимание на всичко, което вие може да пропуснете. Тя постоянно наблюдава обстановката около автомобила ви и предупреждава и подпомага шофьора, когато е нужно. Примерна ситуация – предупреждение за челен сблъсък. Камерата на Opel Eye постоянно наблюдава скоростта и разстоянието до автомобила пред вас, сигнализира, за да предотврати сблъсък и, ако е нужно, активира спирачките автоматично при скорост до 60 км в час. Функцията за разпознаване на пътни знаци TSA разпознава променящите се LED сигнализации и съответните пътни знаци. Или функцията за активно подпомагане за поддържане на лентата за движение. Разпознава, ако се отклоните без да искате от лентата, в която се движите, издава предупредителен сигнал и започва коригиращо движение на волана. Системата за безопасност Opel Eye във вашата Opel Astra следи пътя в онези части от секундата, когато вие не можете.